Много често ни питат, използвате ли планове за лечение. Различните клиники използват плановете за лечение по различен начин. При някои клиники плановете на лечение са неизменна част от посещението на пациента. Тоест при всеки пациент имаме план на лечение. Някои други само при по-скъпите лечения се изготвя план на лечение, а някои клиники изобщо не използват планове на лечение. Според нас плановете на лечение е едно много успешно и важно нещо, защото много често пациентът идва, разговаряме с него, обясняваме му различни начини на лечение и той си тръгва с информация, която остава само в съзнанието му. Много по-добре, ако тя бъде написана, структурирана, разпечатана, но за всичко това ще говорим и ще ви разкажем на 26 ноември, неделя от 11 часа, на което може да се запишете в уебинара долу под видеото в линка. Там ще говорим защо плановете на лечение трябва да бъдат изпечатани на цветен принтер, защо в тях трябва да бъде включена рентгенографията, как различните планове на лечение имат различни етапи, които са устойностени и пациентът много лесно може да види в тях кое, колко и на кой етап какво ще му струва. Като различните планове на лечение могат да имат и различни варианти. Вариант за извършването на имплантологично лечение, вариант с подвижно протезиране. Ако имате някакви въпроси и нещо ви интересува, което бихме могли да рационализираме в тези планове лечение, добавим, оставете коментари долу в видеото, а на 26 ноември, неделя, в 11 часа ще разговаряме подробно за това как да направим планове на лечение и как с помощта на софтуера GoDento те да влезнат във вашата практика.